хора, които се качваха на сцената, видях, че си много кул. Ти си аналитичен човек по природа. Видяхме хора преди теб да застават на стол, да си говорим различни истории, различни съдби, различно настроение и емоция, но когато говорим за това един мъж да се чувства успешен в нашето общество, видя ли нещо, което би взел за себе си от хората, които застанаха тук на стола преди теб? Аз си мисля, че всеки един от тях има какво да даде на обществото. И Иво, с който се видях, и Стойчо Младенов. Това са хора, които се борят за човешкото в себе си. А един истински мъж си мисля, че преди всичко е добър човек. А смяташ ли, че за доста хора, особено малко, може би по-младото поколение, момчетата между края на тинейджърските години и може би 20-те си, много често май слагат знака за равенство между успеха и парите? Не знам дали това е така, да ти кажа честно. Имаш ли такива наблюдения? Не знам дали това е така. Тези младежки години при момчетата в днешния свят преминават в едно много забързано темпо. А и при дамите, да не ги разделяме мъже и жени. Няма да сегрегираме, разбира се. Представи си какво чудо е. Учене, университети, след това работа, мисли за работа, за кариера, социални мрежи, виртуален свят. Много е ангажиращо, много е забързано. И новини по цял ден, от всякъде. Ние естествено от поколението и разбира се много хора тук в залата, което много добре си спомня какъв беше живота преди да има социални мрежи, преди да има мобилни телефони. Оптимист, песимист или леко притеснение изпитваш, когато говориш точно за тази динамика, времето в което живеем, тези пъти по-бързи обороти, в които живеем? Аз съм абсолютен реалист. Времето е такова, каквото е. Ние с теб сме от ти си 86-та година. Точно така. Ние с теб сме от, може би, последното аналогово поколение в света, както казва Едуард Сноудън в своята книга. Тя излезе миналия месец. Поколение, което все още пише домашните си в тетрадки, криеше дневника, използваше пищови на малки листчета, ходеше в компютърните клубове, за да играе FIFA. Помниш ги всички тези неща. Counter-Strike, FIFA, каквото падне. Само да има игри. Ритахме топка, но аз не мисля, че днешните деца или млади хора се различават особено много. А какъв беше ти в 10-ти клас? Питах няколко човека тук на сцената. Интересно ми е да го кажем така. От тези, които тормозят или от тормозените? Ако ги разделим на две групи. Те никога не са само две. Нито от едната част, нито от другата част. Никога не съм тормозил никого, напротив. Винаги съм се намесвал на страната на слабия. Винаги, когато гледам спортни събития, не съм и винаги съм за по-слабия отбор, да ти кажа честно. Освен ако не играе ЦСКА, защото те обикновено са в ролята на по-силния. Нито съм бил от хората, които са позволявали да бъдат тормозани. В никакъв случай не. Бил съм абсолютно нормален човек, който се стреми да има нормален живот. А кога разбра за себе си, че медийният свят и живот и професия е кариерата, която ще преследваш? Ти имаш доста дълги години опит, не само в телевизионния бранш, в радиото, но е имал някакъв момент, който си казал, бе, знаеш ли, аз примерно в 4-5 клас един път опитах да направя с училищен вестник, да кажем така. И ми просветна, че може би наистина това или спорта са двата пътя за мен. Аз не съм Деяне, да ти кажа честно, но истината е, че никога не съм работил нищо друго. На 18 години отидох в радиото, влязох в университета, учих журналистика. Не съм си мислил, че мога да правя нещо друго. Защото по принцип аз съм от хората, които когато четат една добра книга или слушат нещо въздействащо, наистина оставям да усетя емоциите от прочетеното или от това, което чувам, когато гледам някой добър филм. Просто ми действат тези неща емоционално, което, като се замисли човек, означава, че имаш чувствителност към силата на словото. Просто ти действа, разбираш ли? И винаги съм се възхищал на един добър текст или нещо, което те кара да разбираш някакво явление или събитие. Може би това е мотива да работя тази професия.
Защото оценявам Словото и си давам сметка, че то има огромна сила. Може би това е най-голямата сила. А за силата на медиите да си поговорим, когато в последните години, всъщност винаги е било така, не винаги е използвана в, да кажем, морално правилната посока. Това кара ли те от време на време да заспиваш трудно? Защото силата на медиите... Знаеш ли, аз не заспивам трудно, от хората, които спят добре съм. Силата на медиите е преминава през доста големи изпитания, но това е днешния ден. Живеем в един информационен вихър. Представи си едно развълнувано море и всяка вълна те блъска. Говоря ти за потребителя на информация, читател, зрител, слушател. И те блъскат вълните, блъскат те. Еди къде се е случило, еди какво си в България това. Когато аз прохождах в тази професия, го правих с мисълта, че от твоя репортаж, както и ти, че от нашия репортаж хората ще научат какво се е случило нещо, какво се е случило някъде. Това е огромно чувство на отговорност. Докато днес, когато се случи едно събитие, веднага получаваш 10 гледни точки към него. 10 трактовки към него. И се объркваш. И всъщност си даваш сметка, че си навлязал в един океан, който те блъска и идва всяка следваща вълна. А всъщност хората не се променят толкова много. Много е модерно да се говори как се променяме заради социалните мрежи, заради начина, по който потребяваме информация. Не, човешките инстинкти, човешката природа е най-съща от хиляди години. Но средата е твърде различна и... Но средата е различна, разбира се, но има едни класически правила, които са спасителния пояс за медиите в момента. Тези, които ги спазват, ще останат. Тези, които не ги спазват, колкото и модерни да изглеждат в момента, а и са били в други исторически периоди, те постепенно ще изчезнат. Защото при един по-голям или по-малък социален катаклизъм, подобни псевдомедии ще са последните, на които хората ще имат каквото и да е доверие. Ти имаш едно решение с екипа ти, разбира се, в 120 минути. В последните години, може би за много хора, дали в гилдията или за малко, могат да го окачествят като малко ретро идея. Сещате се за какво говоря, а именно това, което възстановихте като подход в коментарът на водещия. Всъщност, твоите коментари всяка неделя са една от емблемите на предаването. Разбира се, без да умножавам всеки един сегмент в него. Кажи ми какво стоеше зад това решение да ги имате и тази лична част. Много е сладко и е много лесно да прекрачиш границата, която си в медиите. От много хора ще го кажат, потвърдят от личен опит. Да ти харесва да се чуваш. Да ти харесва да чуваш собственото си мнение, да ти харесва да казваш това, което мислиш и да забравиш къде е границата. Ти го правиш много умело, имаш позиция и мнение, без да е онова заглушаващо грачане, което чуваме от много медийни аутлети. Разкажи ми повече за това. Много ми харесва това, че използва думата ретроформа. Абсолютно е така. Но в случая, по-скоро това е една класическа форма, която е много популярна в телевизионния свят през 60-те, 70-те години. А в радиото, ако погледнеш към радиото, тя все още е жива. И там има прекрасни, наистина прекрасни журналисти, колеги в България, те работят в Българското национално радио, в Дарик. Защо? Именно заради този вихър, заради объркването на представата къде се намираме и как тече времето. Събития, които ти се случват, са се случили тази седмица, ти изглеждат като от преди месец. Събития от преди два месеца ти изглеждат като от преди две години. Това има отношение към паметта. Някак си закърнява паметта и в нас, и в обществото. Различна представа за време и пространство се получава. Във всеки един от нас. И тогава си помислих, кое е това нещо, което може да ни накара да се замисляме. Внимавай. Не да казваме какво да мислят. Не да казваш на аудиторията какво да мисли или да чуваш собствения си глас. Не да се замисляме върху дадени въпроси. Да имаме памет. Наистина да дадем една по-голяма дълбочина и контекст. Защото контекст е всичко. Днес знаем къде, какво се случва. Научаваме го на секундата. През смартфона си. Научаваме веднага какво се е случило, къде се е случило. И ако някой си мисли, че голяма част от аудиторията чака да стане определен час, за да научи нещо, не.
аудиторията все по-често ще приключва, а и всички ние ще, все по-често ще гледаме телевизия, за да получаваме контекст. Защо се е случило и каква връзка има това с минали и бъдещи събития? Само в последната година на теб, при теб на гости бяха много високо ниво менеджери. Говорим за хора, на които представляват и работят медийно като политика. BBC, Financial Times, Deutsche Welle, няма да изреждам всичките ти гости. И темата за релацията между аудитория и медия е много, много интересна. Но мен наистина ми се иска да ударим към личното. След стотици интервюта, гости, срещи в твоята журналистическа кариера, кои са хората, които искаш да интервюираш? Много са. Казвам ти веднага... Дай ми трима. Давам ти веднага трима. Новак Джокович. Ха, брате! Изключително интересен събеседник е това. Според мен. Струва ми се много искрен и истински човек. Защо ти е интересен Новак? Защото Новак преминава през своята кариера, а той е номер едно, с лекота. Знаеш ли, с лекота може би му се е налагало да лее кръв, но... Никога не е лесно. Но никога така не го е показвал. Новак Джокович днес изглежда като Новак Джокович преди 15 години. Същата усмивка, същото изражение на лицето, същата лека скромност, същата примиреност. Ето това е един от хората, с които наистина мечтая да седна и да поговоря. И работи по въпрос. Има и още много хора, например, аз изпълних една от мечтите си, Ричард Брансън, например, също изключително доста интересен човек. Си, с... според мен си избъднал, който, знаеш ли, каза нещо много важно. Той каза, ако искате децата ви да са успешни в дадена област, не ги натискайте. Не ги карайте да правят нищо против волята си. Само така може да ги накарате да се почувстват силни и да имат право на избор какво биха правили най-добре. Ако могат да пеят, оставете ги да пеят. Не ги правете математици. Предполагам, че вярваш в този съвет, като родител също? Да, като родител абсолютно вярвам в този съвет и си мисля, че с... съпругата ми Вяра, която е там. Здрасти, Вяра! Сме такъв тип родители. Нашата дъщеря, Йоана, има доста я влече сцената, да ти кажа честно. Онзи ден ме попита, абе, тате, ти кога ще заминеш за някъде малко да ми полипсваш? Кажи ми само и сега си търся за къде да замина. Та, ще замина за Страсбург в края на месеца, за да и полипсвам и да снимаме едно предаване на 120 минути и сила в Европарламента, че ще гласува от новата комисия. Кажи ми как отпушваш системата, когато се събере малко повече стрес, малко повече информация, малко повече нерви, обграден от много дами. Нашата международна професия също е доста силно феминизирана. Трябва да го признаем. Продуценти, редактори, репортери, много често това са дами. Да. Вкъщи, съпруга, дъщеря. И когато ти избият нервите в главата, кажи ми кои са средствата, с които отпушваш малко спокойствието, за да не бъдеш груб с толкова много красиви дами около себе си. Със семейството ми. Това е универсалната. И мисля си, когато си говорим за успеха, може да осъзнаеш, че си успешен в живота, не толкова в професията, ако видиш усмивка на лицето на детето си и тогава си казваш, да, всичко е наред, живота е хубав, всичко е наред. И това е моя начин, нищо особено, опитвам се да спортувам от време на време, не ми се получава много добре. Аз... Какво спортуваш? И напоследък се опитвам да играя тенис на корт, но се връщам към детските си години, когато толкова много обичах футбола, а бях толкова тромав, че не ставаше. Готов ли си за някакво бързи въпроса? Вие вдигайте ръце. Ето там имаме първи желаещ за въпрос. Криси, точно срещу сцената. Готов съм. Няколко бързи. Първото нещо, за което си мислиш, събуждайки се сутрин. Кой ден сме днес? Различен отговор. Да. Че ги се притеснявам да не е неделя и дали трябва да ходя на работа. Да. Свикваш ли с това? Всъщност има ли недели, в които просто се събуждаш и казваш, пореден ефир, не знам колко вече предавания, години... Не, в никакъв случай. Винаги има вълнение. Не казвам притеснение, защото това е много различно.
ако ти си кажеш, когато ти предстои нещо важно, притеснявам се, влиянието върху психиката, а и физиката е сходно на това да си кажеш вълнувам се, но когато си кажеш вълнувам се, тогава тази положителна част и положителен сигнал прави преживяването корено различно. Чай или кафе? Вода. Уиски или водка? Уиски. Светло или вяра? И двамата. Някой ще... Честните срещи с политици, дами и господа, водят до някои натрупвания, именно така хлъзгаво да се измъкваме от въпросите, но разбирам те... Не, виж, винаги вяра. Жена ти може в крайна сметка да те остави да спиш тази вечер на черджето пред вратата, така че политически коректен отговор. Хора, давайте въпроси към Светло. Сигурен съм, че това е човек, който ще отговори на всеки. Здравейте, аз съм Михайла, студентка, първи курс журналистика, Софийския университет. Желаем ти успех. Благодаря. Успех, Михайла. Благодаря. Моят въпрос е към вас като човек, който е посетил най-критичните точки на света. Държави, които са буквално, в които буквално на власт са само конфликти, война и тежки човешки истории. Най-важното за вашата професия всъщност смелостта и любопитството ли са и до каква степен при журналистиката като професия присъства страхът? Благодаря. Страхотен въпрос. Михайла, знаеш ли, аз хората, зрителите, слушателите и читателите не приемат две неща. Клишета и стереотипи. Аз си мислех, начинът по който беше отразявана войната в Ирак, например от големите световни медии, и аз си мислех, че искам да отида и да видя с очите си какво се случва. И попаднах на доста интересни истории. Например, на някои журналисти, които работеха изцяло с местни хора, на които плащаха и ги изпращаха, за да снимат от тяхно име. Те само си заставаха пред камерата в края на деня, за да обобщят и след това да кажат репортаж на еди кого си. А всъщност местните хора вършиха 99% от работата. Виж, смелост. Смелост не чак толкова, защото ще видиш, че журналистиката е такава професия, която притъпява инстинктите за самосъхранение на моменти, изострейки други. По-скоро любопитството, да видиш от първо лице какво се случва, да разговаряш с хората, да им дадеш думата, да ги опознаеш, да създадеш приятелства и да се опиташ да предадеш и техните емоции. Тогава аз не приемам тезата, че трябва да се пише и говори без емоции. Да, в някои случаи да. Например, в финансовите новини или икономическите анализи, емоции не са толкова нужни. Но когато говорим за хора, когато говорим за събития, свързани с тях, няма как да има емоции. И когато успееш да направиш това, си свършил работата добре. Страх в журналистиката в днешния свят има много, но виждам, че има и много смелост. Пак в същия свят, така че, Михайло, в нашата страна. Ти да избереш страната, от която искаш да бъдеш. Така че избери своята страна и знай, че има три основни причини хората да изберат тази професия. Първата е за вътрешно удовлетворение, втората е егоцентрична, третата е за пари. Уверявам те, пари много няма. Егото не е добър съветник и само вътрешното удовлетворение остава това, което може те накара да вървиш напред, каквото и да се случва около теб. Мисля си, че така може да завършим, Светло. Благодаря ти от сърце за това, че беше тук с нас.